Дай я пентала. Нищо. Я чул по имени. А ми скарам не уличко не Знай се. Не ме си го знал, я. Абе, какво ви става днес, бе? Имаш ли, бе? Абе, не дей да будеш така, че не можеш да отвориш, бе. Не дей да откъде да отваряш. Карай го там. Да. Чуваш ли, бе? Чушка. Абе, Не, мой си. Ох, мамка ти няма. абе, Мишо, ти добре ли си, бе? Не. Ей, яма погледай. Ей, айде, тръгвайте си. Айде, вървете се. Тръгвай си. Добре, чекай малко ще не помина. Тебе дали дигни това ще поритнем. Минеш. О, не е толкова. Айде, так стига навън. Айде, бре, не дей да слушаш. Айде, маре. О, Беге. ай, ти моят майка. Айде, тръгвай